Ау! И хора, сега да ви казвам, мисля, че 100% е зеленото. И тук виждате това, обаче много искам. И това. И хора, времето разбирам. Айде. Това е. Пред това е муцуната. Муцуната. Зеленото. Зеленото. Това го исках. Какво ви казах, че това най-много ви искаше? Боже, Ани, почини си ма. Знаеш, че не си добре със сърцето. Хората са побърка. Поне кажи чао на хората. Ани! Чао, толкова за канала. Много ще учим. Чао. Ами чао хора и от мен. Тя са побърка. Пък да не говорим как ще реагира, когато се падне секретното. Трябва да се фърля. Чао хора!